Дами и господа, следващата ни гостенка може да е много млада, но вече е рекордьорка. Тя ни представя 2 години подред на конкурса Евровизия. С малката подробност, че Евровизия в момента не се провежда, но тя ни представя. При това беше фаворит. Убеден съм, че следващата година отново ще бъде така. Дами и господа, тя вече е тук. Виктория Георгиева. Трябва да се чувствам, когато слушам тази песен. Еми, надявам се, че така се чувстваш. Не знам. Така се чувствам зимно и вълшебно. Това ми носи, може би, е заради сезона и заради празниците. Може би, да. Ядлите, заради хармониите. Че не стигна до сцената, за да изпееш тази песен, за да спечелиш Евровизия? Ами, и да, и не. Тъй като много ми се искаше да изпея там, защото много вярвах и вярвам в тази песен. Букмейкерите вярваха. Да, ами аз не ги гледах тия неща, защото ми бяха забранили от екипа. Кой може да ти забрани въобще ти да ползваш интернет и да знаеш, че си фаворит? По принцип не гледам, защото не знам, не обичам да гледам какво говорят хората за мен. Дали е добро, дали е лошо. Екипа ме информира, ако има някакви много хубави неща и за лошите, естествено, но просто не гледам. За но сега да... ще имаш втори шанс. Да, това е най-хубавото и съм много благодарна, че мен избраха отново. Това си е привилегия. 2 години, както ти каза, подред, без да има Евровизия. Избора на песен как ще се случи? Няма избора... да бъде същата? Не, няма да е същата. Избора на песен се случва чрез... Поне ние така го направихме с фокус групи. Различни хора слушат селектирани песни, например 5 или 6. И те гласуват с определен брой точки. И оттам си събираме, нали, кой от каква възрастова група са хората, мъже, жени, деца, всякакви хора. Оттам събираме кой с колко точки е гласувал за еди си коя песен и накрая, която е с най-много точки или са две, които се съревновават по някакъв начин, обсъждаме в екипа и избираме кое би било най-благоприятно. А новата ти песен Ъгли край, например, част ли от тази селекция? Ще използваме, да. Може да видим видео от нея? Не мисля, че имаме кадри. Да пуснем колеги на Ъгли край. А ти във видеото си с корона на главата. Да. Откъде тази идея? През 2020-та. Леко цинично ми се струва това, ако трябва да бъда честен. В началото и аз си помислих, че е малко странно. И имах притеснение, викам, добре, сега като изляза тази корона, няма ли да е хората да си кажат, гледа тази сега, и корона на главата носи. Ама идеята е, нали, за това, че може да покажеш двете страни на нещата, когато си бил долу и когато си горе. И то за това, че хората, за жалост, не всички, слава Богу, но обичат да те мачкат заради някакви неща. И тази песен показва това, че не трябва да изневеряваш на себе си по никакъв начин, да бъдеш себе си и да не те е страх, ако някой те настъпва и да се отбраняваш към този човек. А когато ти кажат, защото това е често срещано при българските артисти, които пеят на английски, и които пеят много добре на английски, със сигурност има обратна връзка от хора, които не разбират толкова, които казват, защо пееш само на английски, нали, направи някоя българска песен най-накрая. Как се отговаря на това? Мога да ти отговоря с един български вариант на песента ми за Евровизия, Tears Getting Sober.
Имаш български вариант на тази песен? Да. Си направила. Това е ексклузивно. За първи път ще го правя в ефир и oh, yeah. ще е много нелепо, между другото, но да. Това е било само така за близки хора. Дори с екипа ми имахме група във Фейсбук, кръстена Захар в раните ми, което е от текста на... Захар в раните ми? Ах, колко звучи! Добре, момчета, знаете ли българския вариант на тази песен? Сигурно. Всичко. Еми, както обичам да казвам... че жанър ще е малко по-различен. Дай му. Дай му. Лъжите ти горят като захар в раната ми. Затова имам сладки белези. Ле-ле-ле-ле-ле и с времето ще забравя какво си направил. С времето и раните ще станат белези. Айде! Това беше толкова специално, това беше варненски. Е, са, малко чалга, малко варненски, малко български, са, знам, от всичко. Това въобще има съмнение защо и с коя песен ще се явяваш на Евровизия. Да се явя стая на български. Това е, това е. Взимаш по мене за танцор. Взимам те. Взимаш един човек, който разхожда куче. И мога да вземеш. Вярно ли, че в едно от последните си видеа ти използваш овца? Не, то в една моя песен, която предстои да излезе до година, ще има крещяща овца вътре. В самата песен ще има крещяща овца? Да, много обичам да използвам интересни звуци в песните си, които... Къде е тази овца? От Ютуб. Избрала си крещяща овца от Ютуб. Да. Ние можем ли да намерим в момента, за да... Мисля, какво трябва да се напише? Крещяща овца. Sheep, колеги, напишете, моля ви, на момента Screaming Sheep, крещяща овца в YouTube, защото искам да чуя как ще звучи тази песен. Така, имаме явно мега страшна интернет връзка. Вау! Вау! Добре, коя е тази крещяща овца? Искам да видя каква е тази песен. Дали това е на варненски, бе, хора? Може. Как влиза тази овца в песента? По какъв начин? Ами тя самата песен се пее за това, нали, че ти си черната овца на обществото, се едно, че си отритнат от обществото. И има един момент, в който бита спира и просто почва да крещи тази овца, само че по много интересен начин е направена. Не е така, както е чуваш в видеото, малко по... Още по-смешно е всъщност. И даже заради това си татуирах и черна овца, всъщност. Я да видя, че... Какво е захапало листо? Не е това, което си помислих. Значи аз, понеже цяла вечер екипа явно си правеше ги с мен. В началото на шоуто аз тук имах една играчка, която смятах, че е за мен. Но сега, след като всичко ми стана ясно... Вики, Мери Крисмас! Това е за теб! Това е за теб една овца, която не е черна, защото ти не си черната овца. Ти си една много хубава, сладка овчичка. Какво ти беше казал? Да. Много е сладка, благодаря. И аз ти благодаря много за това участие при мен. Пожелавам ти най-хубавите успехи на света през 2021 година. Всичко хубаво ще се случи. Аз имам също един подарък за теб. Аз обичам това предаване. Аз обичам да получавам подаръци. Знам, този подарък. Ето, от тази страна ли е? Да. Това ли е? Да. Какво ще ми подариш? Ще ти подаря една от моите лимитирани плочи на Tears Get Sober. Колко яко! Да. И вътре има моите Вики, това е страхотно. Три песни. Tears Getting Sober, това е жестоко. И да... Сега да му запомниш с добро и да... Така, Гърция да гласува за мен до година на Евровизия. Айде точките! Айде точките! Дами и господа, това е всичко от нас за тази вечер. Виктория Георгиева ми беше на гости и ще бъде на Евровизия. Утре посрещаме бъдни вечер с моето телевизионно семейство. Койна Русева, Поли Генова, Бойко Кръстанов, с които ще бодисваме яйца и ще заколим едно агне. Или може би ще правим нещо съвсем различно. Ще гледате и ще разберете новината, която няма да чуете никъде другаде. Страх в BTV. Ще получи ли Николаос Цитиридис втори шамар от Койна Русева? Подробности утре. А до тогава се обичайте, подкрепяйте и за Бога, братя, не купувайте миксер на гаджето си за Коледа.